И така, здравейте пичове, аз съм Снука и в днешното видео ще репакваме приората, която вече е репакната всъщност. Ето я. Та... Защо я репаквам? Не исках да я репаквам по принцип. Репакнах я, защото Голфа горе-долу почна да измъства топовите времена в S клас, S-Swap. Освен това... не, моментен гледах, да, ето. Реално Голфа е тук, приората, това май няма много голямо значение, ама... Така... Нека започваме. Нали, аз вече съм го сглобил Голфчето. Сложих му тук някои части от старата кола. Само слагаме и останалите части, после ще го принтнем, ще направим едни импровизирани настройки и ще го тестваме. Така, тук сме само те да направим, да се вижда. Нарочно го направих тъй, за да мога да виждам, нали, крайните коне. То всъщност чип не сме направили, че няма как да му видим крайните коне. Нито пък сме го принтнали, нали, това е един въпрос. Та пейка ли да сложа? Не знам коя ми харесва, ама май ще е тая. Така, тук Голфа с такива ли са кара? Абе, слагам ги. Така... Хубава работа. Добре, ще купим едно ново. Това ли е, да. Няма си... Такова. Коя е разликата? Това е по средата. Тия липчета. Ще сложа е това. То даже не знам кои са, после ще погледна кои трябва да са и. Даже няма да ги парам направо. Слагам нормалното. Така, тук сме... Готови ли сме? Тук сме готови. Тук сме готови. Тук всичко е сложено. Тук е сложено всичко. Това защо е? Де я знам какво съм правил. Така. Тук почваме вече. И тук слагаме мишата. Ето така другото не е. Окей, слагам го отзад тогава това. Така. Ето че вече Голфа е почти готов. Дори не знам Голфа дали се кара с 13, ама би трябвало. Това защо е шайтан старско, бе? Ще си го запада, ще купя такива. Така, тук е Ten Racing T2, я видим от тази страна какво е. Пак, добре. Я видим неща от стайлинга връща ли, понеже имах някакви работи, има връща и нещата от стайлинга. Тоест, абсолютно всичко връща без баланса на колата, доколкото разбрах, доколкото видях. И без тия се много грозна тази кола. И без това, как се кажеш? Забравих си мисълта. И без двигателя, Баланса и двигателя не връща, всичко друго ви връща. Може и да изпускам нещо всъщност. Така.
Сега нека започнем с принтването. Така, това ще ви го спестя, понеже може би няма да ви е интересно. Затова ще се видим след малко. И така, пичове, почти сме готови с принтването, 5 минути по-късно. И колата официално е full print. Така, сега. Защо е толкова малко? Не. Сега ще проведа на нещо. Ето защо. Те са еднакви. Слагаме едното. Така, Boost Adjustment. То всъщност, секунда само, ще паузирам клипа, ще направя настройките. Не, всъщност ще паузирам клипа и ще ви покажа как правя настройките след малко, само да погледна нещо. И така, пичове, върнах се след кратка пауза. Значи това са настройките на Prioriter, които... Това са босовете настройки, това са босовете за Top Time, това са някакви по-импровизирани такива. Сега ще ги копирам. 2837, я видим тук как беше. 2837 бяха парите, тук я да видим какво става. What? Добре, явно нещо. Оп, 1002. Как беше на 837. Сега ще погледнем другите числа, какви бяха, че забравих. 837, 721, 636. Добре. 721 и 636. Чайте направя първо 636. 721 ли беше тук? Не беше ли? Не помня ли, че ще го деса. Я тук помня, че беше 636. Добре, така, всичко е точно. 721, я секунда да видя само. Тук ли беше пирата? Да. 721, да, точно така. Така, сега видим босовите 1387, 1108. Копирам ги от старата кола, просто защото съм се занимавал да ги правя там. 1387. 10 се забравих пак го беше. Yes. Така. Това е малко дълъг процес, ама нищо. 1387, 1108, 872. 1108, 872. Така, добре, те ги запомних вече. И 1108 ли беше? Да, май. Забравих отново. Така, 1108, 700... 800... Ай, пак забравих, бе, човек. Яви. 872, 702. Така. Така. Настройките вече са напълно готови на приората, мисля, че е. На приората на голфа. Тук е чип, така. Чип ли? Дино. Няма значение. Така.
Да, всичко е готово добре. Сега остава само да изземем един баланс. Обаче коронки нямаме. Аха, ясно. Ще изземем един баланс, ама няма да е днеска. Вау. Това има ли някакъв друг начин да взема коронки? Май не. И разбрах едно друго нещо. Тук трябва да са си тия. Както от началото, ама откъде я знам аз. Всъщност, да, тия трябва да са. Това сега какво да са и тия последните. Еми като цяло не можах да намеря старите насои на голфа. В смисъл, да го казах, не можах да намеря коронки. Но ще го пробваме така, да видим. Къде стане? Удар чип. Все пак да видим. 8,3. Добре. Като за без баланс. Като цяло това клипа, пичове. Надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, може да се абонирате и това е.